ще шпаклуваме. Първо ще запълним фугите с един материал, после ще използваме друг, който е по-фин. Ще сложим шпакловъчна лента и ще загладим. Накрая шлайфаме, шкурим. Гледайте внимателно, не забравяйте камбанката, да не пропускате нищо. Пръста нагоре, да започваме. Сега ще бъркаме материала. Първо ни трябва вода. Не е много. Защото ще втвърди, ако е прекалено много водата, бързо ще се втвърди. Ползваме на ригипс шпакловка. Сипваме да се покрие хубаво. Горе-долу така. Едно към гьотере. Най-важното е да не стане много гъсто. Трябва да е като масло. Хубаво е да не стане на бучки, трябва да се бърка много хубаво. Ама първо трябва да и след като сипите водата и материала, оставяте 2-3 минути, да може самия материал да попие водата. И след това бъркаме най-хубаво на ръка, защото се усеща добре материала как става. Дали е гъст или рядък. И ако трябва да сипате още малко вода или материал, се тая. И сега почваме да бъркаме. Минаха 4-5 минути. Точно да смятаме добре. Така трябва да изглежда. Първа фаза – запълване на фугите. Материалът ни вече твърди, както виждате, дето запълвахме фугите. Сега е време да поставим шпакловъчната лента. Да започваме.
Най-важното при шпакловъчната лента е материала да е като масло. Защото ако е прекалено гъст, се къса и нищо не се получава. И да гледате винаги да е добре изпъната и права, да не стане на бръчки и на вълни. Това е за лентата. След като я поставим, заглаждаме. Още един път сме готови. Преминаваме към последната фаза – заглаждане. Материалът трябва да е още по-рядък и се нанася максимум до 1 мм слой, само да се загладят ръбовете и резките, където има. И това е, сме готови. Както е, съхнало е добре, да започваме. Вече сме готови с всичко. Загладихме. Така изглежда завършено. Това е Q2. Ако някъде го чуете или някой ви го каже, да знаете за какво става въпрос.